отворили широко прозорците. Продължаваме с нашите комплекси на открито. Започваме с редовните вдишвания и издишвания. Вдишваме и отново вдишваме. 4, 5, 6, последен път 8. А сега едно упражнение с общо въздействие. Ръцете протягаме напред, през свити. 1, 2. Съвсем свободно движиме. 2 пъти. 2. Вляво, вдясно и 2 пъти. И ръцете в страни. Разгряваме рамената. Напред. Психологическата бариера не е паднала до край. В това се уверихме на 14 септември на стадион Дружба.